Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Светлана Борисова, от град Плевен съм. Преди 6 месеца те преглеждах. Да. Имаше проблем с щитовидната. С щитовидната жлеза, да. Идвах, ходих нали, при докторите и те бяха категорични направо за операция, защото имах увеличение. Дойдох при вас. Тук имаше увеличение? Да, на щитовидната жлеза имах възел. Възел. Дойдох при вас, вие ме прегледахте най-внимателно и ми изписахте билки, така, които ги употребявах 6 месеца. Сега нямам тия проблеми в нервната система, в сърцебиенето ми е по-добре. Сърцето няма тия бодежи, няма това сърцебиене. Не. Тук възлите са прибрани. Възлите са, да, прибраха са. И... Тая подотина тук и няма да ще? Няма я, да. Доволна съм от вашето лечение. Да. Добре, аз много ти благодаря за този запис. Аз ви благодаря и аз, да сте жив и